Здравейте! Аз съм Вера от Escape Style Kids Escape, където организираме незабравими рождени дни за деца на 10 до 13 годишна възраст. Чудите ли се, има ли разлика между стандартна Escape стая и такава, която е създадена специално за деца? Сега ще ви кажа нашата гледна точка. Като цяло, повечето Escape стаи са създадени за възрастни. С по-сложни загадки, атмосферата може да е по-мрачна или страшна. Детските Escape стаи от своя страна са увлекателни, загадките са предизвикателни, но разбираеми от деца, а атмосферата е приключенска и вълнуваща, но без да ги плаши. Ние, например, работим с деца на 10 до 13 годишна възраст. В нашата Escape стая децата се качват на борда на пиратски кораб и трябва да открият прокълнато съкровище. Аниматорите ни са винаги готови да помогнат, ако се наложи, а залата ни за почерпка е празнично украсена и много уютна. Тематичните покани, музиката, настолните игри и останалите забавления са само малък бонус към цялото празненство. Ако и вие искате вашето дете да отпразнува един незабравим рожден ден, обадете ни се на 038 325 566. Очакваме ви!